Аз съм Васката и до мен е... Пешо Мангустата. Или по-известен като Марбос. Днеска ще играем Майнкрафт, да не повярваш, бате. Това е 2014 игра, даже още по-рано. Къде е две? Да спиш, тегло. С кой? Идвам. Опа, зомби ме бие. Аз бе. Ама до мен има скелет. Влизам бързо в къщичка. Да, имаме къщичка, дами господа. Малко сме напреднали тук в този сервер. Но... Ама аз съм напустила тази къща. Малко сме напреднали, започваме от начало, защото ми мързи. Сега съм мъртвил. Аме, ясно. Мързи ни да започваме и също така до нас е TSM Любчо, който в момента ми прави победа на Fortnite. Кажи нещо, бе. Е, хора, бъдайте, аз съм напочвам да. Дай ми господа. Ай, лягай, бе! Легнах си, бе. Как ми скава от къщата? А, какво стана? Какво стана, бе? Знам, ама къде е хора? Не спиш с мен. Ето сега, дя съм първо. Аз? Дали му са ти? Пеш мангустата. Не, бе! Не, бе, пеш мангустата. Събуди. О, събурзам се и виждам, че съм под земята. Очаквайте, на долния етаж. Очаквайте скоро песен в моя канал. Събуждам се и виждам, че съм под земята. Дай ми господа. Тега сме. Как сме отбънкал? Събуждам се и виждам, че... Тига си издава! Земя! Куня ли там? Събуждам се! И виждам, че съм под земя. Ти отивай да копаш. Да копам? Аз ще събирам да вода в голема къща. Ти ще спиш мазето. Ху. Що така? Не си прави много къща. Е, още човек. А вата искам всеки да си има негови къща. Не, че. Пак ли умря, бе? Не, бе, кучета. Аз викам на Люб. Пак умря, то. Слушай, ми прави, бъде пак умря. Те и без твържа трябва. Аре, скочи някъде на по-далечно място, да мога ми направиш победа на соло, да ми го сега. Да, стоня. Е, да, няма ти се зачу. На кое? На соло! Маре, ти имаш почти повече от мене, бе. Ми аз като искам да се изпълня малко аз попълнентите и така. И така. Иначе... Не мога да се запам. Ако играем за победи на соло... Брате, това цялото дърво ми даде 30. Ако играем за победи на соло... Имам 5. Да имам 5 игри. Брат, ако играеш за победа на соло, те едва ли? Ай, сега ще виж отре ще направя. Отре ще направя победа на соло Африка. Те ще само убият. Еми, ако се правиш на дефолт и си в океания... Да. В океания. Еми, има такъв регион, където можем... Аз помислих, че ще кажеш арест. Има такъв. Да, теряки, со стеряки. Чуди, да, не е сега в криза сме. Завършихме. Давай, тук се завършихме. Аз не знам, че е проблем. Къде? Е, какво става? Да се качи. Гей, това бос направи два краси. Един и друг. Дейк, опа! Ай, им бъде джизи, бе. Да, много бъде. Марбо се благо джизи, са. Кво искаш да ти се мръпиш? Е, сега как ще се мръпиш? Ти се мръпиш, иска нещо. Ти се мръпиш, искам да ти питам. Джейлис. Първо се прекръстиш и канала на Ти се мръпиш. Второ. Не съм чувал. Само Fortnite играеш, но. Ми за сега, да. Не, FIFA игра. С баща ми. О, год! Напусна играта. Не съм. Е, при мен изписа напусна играта. Еми, само иска. Това ще бъдеш. Има год. Тантрен, тантрен. Знаеш какво се чу? Давай сега ранкер, кас имам. Диамант. Вече 6 год. Съм богата. Не, едно точка, едно точка. Диаманти. Ами аз тук що взех голд, значи още малко надолу и... На Марца. Чай, че се присъедини, мене ми върна.
но... Да, аз не знам много бързо с чип. Айде, някой ми... Окол. Три гулята. Нали? Айде, че съм лук, пак ме да не спра. А, любов, но... Ай, брат, да си че мога да Бобо, аз съм Господ. Бог Джизус. Аз си игра на извънъж. Нао е 10. Не, 8. Че много трещи на 10. Тие съм вас като се присъединила. Лодин скрина заедно с този парашута и, и контрела от PlayStation Plus и този сезон. PlayStation Plus скрина. Така... Boot Team Leader е най-як. Против! Не бе, Boot Team Leader... 1-0 ученик, бе. Boot Team Leader... Да бе, и... Boot Team Leader, тази жената ли е мен сега и мен кив? Да бе, и мен. Не, математика, по-очме кив. Кой? Математика, по-очме кив. Мен е жената. Чакай, с играта. Жената на е... Да, пежница. По-яки от мъжете. Виж, че имам повече мъжки скини. А я така? Като в Battle Pass. Не, не знам, че не. В Battle Pass имам повече мъжки. Да. Ако искаш проведи. Ми Epic Games са мъже. Е, имам баскетът в първи фаза. Не, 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 какво ми в дома ми. Те са, те са Мар Боси. Намерих пещера. Ти се е че има канал, ако искате да гледате и се абонирате. Няма. А, няма канал, може да е другото. Казва се Петя Петкова. Да. Бас, има зомби при мен. На при мен има пещера. Ако ме бие, мама. Те не кил. Овца, овца, не мога да бъдам. Защото нищо не чуваш. Помогнете му. Я скрина го. Дарете средства. Дарете средства на номер 8946. А, не. Ще е хубаво да се присмеш на повече с проблеми. Почта. Е, стига, брат. Но, гледай са, гледай. Гледай са, ще падна всичко. Е, да, и ме махна от сърва. Да, пак те махна. Е, бахна. Ти не са на мисля. Айран, но стоп. Пуста. Оф, така като джойниш, но ми бъдва. Ама ти играеш от трети си. Слаб си. Слаб си. Ето виж, че. Имам 20 победи на соло финиш. Пука ми. 4 имам. Всеки път. Защото ама ти ме сплити. Да, бе. Да, бе. Взем кой гром, да я... Да, вас ми взем кой гром. Да. Никога. Мале, какво? Няма какво си признан. Какво? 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 О, брат, няма. Ще играй нещо друго, брат. Играй ти, мала. Играй диска. Чай, диска. Не, аз съм много добър. Не, не, играй GTA, не, нещо друго играй. GTA и аз ще играя GTA и ма. Не, играй Apex. Ще играя GTA и ма, ма.
Дори съм забрал как се влиза в онлайн. Аз не съм играл GTA от 2 години и не бах. Да, толкова. Не си играл. Да, създадено. Аз се купих от около един месец след като се тези тези жена си взех 2016. Мале колко е ремонт. Пак и бъде се. Да. Ти се грам, ще залезеш адски бал. Е, бата, ще щупа нещо, е. Так, ще ме мога там да... Не, я не уж съм пусна на лесна, ама няма зомбита в пещерата, бе, брат. Кажи какво по метал имам. 19 айрон плюс 1. Имам 20 айрон, 20 айрон и 6. Кърч! Васе, я гледай да събереш много кол да направя цел. Математика англичан. Англичан. Аз съм завършил след това. Съм учил в Оксфорд. Да. Уча, да. Така. Уча. Може. Ай, учи си питен. Не мога. Учи си. Не мога. Мързи го. Вас аз си лягам за теб, не знам. Тука. Аре, лягай, бе! Аз докато се кача отново, аз Ласа, събрах пътя. Аре, лягай, бе, ще умра! Аре, аз събрах къде пътя на връщам. Купай ме горе на призвън! Пази консетка. Алло! Купай ме горе! Аре, азе! Аре, направим една да, победа на състезание. Направим една победа на състезание. Да, малко мълита ми такова. Чути си, аз съм видял 10 години. Мале хора, огромна мина яме, вие се виждате на моята екрана, аз не знам просто така. Знаеш, че на легото можеш да поскачеш? Не знам. Не знаеш? Знам. Не знаеш, окей. Имаме батка, когато къде е, що не мога. Първата. Първата му се. Аз си ме превъртвам от чето. Много малко. Да, един е брат. Един. За 20 часа съм играл. Да. Ми толкова е брат. Не вярваш. Да, бе, много ясно. Аз мислях, че не мога. Вася, ще идваш? Къде си, бе? Зомби ме бие. Васка, как си? Кой не идва? Умрях. Васка, ще отчакам го отрепам с пържол. Майко, Васка, го отрепам. Вася, бързо. Ела. Не ме да отиде. Моля те, не бий зомбито, аз ще го бил. Аз ще го бил. Не знам, че се тръгва от апартамент. Няма какво да говоря. Не бе, аз не е. Е, ти не знаеш, Васе. А, да бе. Не знаеш. Ми апартаментът ми е голям, бе. Няма като те разбираш. Добре, давай, дехе! Майко, и затваряй на те, господи, бе. Вижте хора как се наскачи пред това. Значи най-тъпо се пеше. Ой, бутък си колата. Какво е това? Чърч. Не е празно. Ти още не си изпил, бе. Любо, заедно ли ще ти тръгваме? Не може. Защото искам пак да си вземе. Аз ти го някой.
така говориха на престана човек. И един път ни убиха с базука и ни махнаха от сървъра. Защо не ги мютнеш? Защо така искам? И аз не знам. Не, о. Имам 55 факт. Вау, не знам. Мисля пънк. Аз имам 65 факт. Мале, аз вече инвентарито ми е пълно, гледай, какво става? Моя козон ми падна отгоре! Къщата е в момента върху легото ти, е. Така. Така. Чакай, ще пате. Че е бамбуха. Какво за... Този какво така става? Сега си шепнала. Пак ли напусна? Как ми бъгва като джойнеш. Yes, бе, тук съм. Не съм я донаправил, пак се е махнала до нея. Да, вчера не удари не я убивам. Черен... Аз един път се забих в един нормален стълб и изкочих през позора. Ей, аз така, един път се забих в така кола, примерно, и изкочих през нея и някакъв камион ме прегаза. Hello, my name is Jeff. My name is Jeff. Васоти, иди ако може да купиш друго. Не, как ще пане, тюфляче! Добре, дай първо да спим. Кое е повече? Кой ще мине през... Изкараме ли през кърт? Не дава да сбър. Какво направи, бе? Какво съм направил? Ти щупи кръщата. Какво съм щупил кръщата, бе? Какво ще става? Какво съм щупил кръщата? Щупи кръщата. Не съм, бе, влязъл през вратата. Какво ще става? Ще е тук. Къде? Е тук някъде. Ето. Чакай. Виж, били ми да си от тая бетал кръщата. Ти си ги щупил, бе. Ама аз после ги стави. А, да. Ти поправи. Е, да, бе. Що полиция ви? Стига, бе. Мръвни се. Два сега, моля те, отиди за това. Вода. Кво? Ще избягам на полицията чрез полицията. Сега с кво? С полицията. Полицията. Аз чух пърст класа. Пърст класа. Да, скачам. Как ти ще звучи това? Пърст. Аре, ме... аз ще ти за друго, нямам истина. Вау. Прави, бе, той Любо не мога да кажа. Любо полетя. По-добър съм. На first person, да, и на first person съм по-добър. Аз преди вземах тръкове и ходих и убивах. И убивах хората, ама и стане. Какво? Е, влиза, взема на ти камион и влиза в пасето. Което ти им пак при се трябва, те бъдам чакване. Той Любо не знае какво се случва. Е, така на магистрана отбъде, да така се засилвам. Той Любо не знае какво се случва. Е, там Какво
Вася, колко имаш? Но. Ако може ми дай сега ще кажа какво. Ако може ми дай... 50 не е толкова. Не, бе, чакай, чакай. Ей, ама е. 72. Какво с 50 няма 72? Дали 72? Добре, добре. Добре, ще кажа колко са. 54. Моля те, бе. Нямам толкова. Моля те. Нямам толкова, бе. Аз сега ще ти кажа колко имам. 34. Да, ще ми 20. Да, 20 имам. Ярска. На какъв час ще останам? И дай да го... Необработен или обработен? Необработен. Нямам необработен. Но ти я чупиш. После. Да, шо... Ще има нещо. Та не намериш, да може да купиш. Виж, не виж. Баш, мора, то ти иди да чупиш. Ей, сега, бе! А, добре. Опа, ти. Ой. Бъди. Бъди трамвай. Не. Тогава автобус. Прости си, Марбос автобуса. Марбос гади всички. Вау. Дай ми кашвода 22 минути, стане епизодът, имам само. А, Рудрик, така, бе. Та обличка. Ама сега да врат. Ти не да чупиш да го. Е печките, бе. Е вътре. За два ми не кола. Е майна вътре. Е, сега си искам да пържа. Тук. И дами господа, надявам се хареса този клип. 22 минути и 30 секунди, дами господа. Следващите епизод ще го видите. Кога? Никога. След 2 дена да го кажем, ще съберем някак така и ще снимам още един епизод на Майнкрафт, дами господа, така там ще сме още по-напреднали, така че надявам се хареса този клип и бай-бай! Марбос, кажи нещо на хората. Заужден хора, аз съм TSM Любати Маци. Марбос, кажи нещо на хората. Микрофон. Кажи нещо на хората, той се смее, хубаво и това става.